Ако искаш да участваш и да завършиш Ironman, днес ще си поговорим за всичко, което ти е необходимо, за да го направиш. Идеята на това видео е, че не е нужно да даваш 150 000 евро и да си купиш абсолютно всичко на куп. Ами можеш да стартираш и да си набавяш нещата постепенно и едно по едно. Аз реално завърших първия си триатлон само с обувки за бягане, колело и часовник. Това е първото нещо, за което исках да си поговорим. Това е костюм за триатлон. Супер удобно е, но в никакъв случай не е задължително. Може спокойно да се плува с бански и след това да се привлечеш в първата зона за смяна. Губи се малко време, обаче ако идеята ти е да започнеш, нещата стават и така. Костюмът трябва да бъде достатъчно тесен, за да не създава допълнително съпротивление на колелото най-вече. Тоест, тук не трябва да има някакви такива неща, които да плякат на вятъра. Трябва да бъде достатъчно прилепнал по тялото, но също така да не е прекалено прилепнал, за да не създава дискомфорт и протриване в най-лошия случай. Второто нещо са очилата за плуване. Не са задължителни. Ако искаш, може да участваш на триатлон без очила, но е силно непрепоръчително и неудобно. Сега тук е важно да кажем, че аз използвам някакви супер бейсик очила на Speedo от Decathlon, си ги взех преди 3 години, когато започнах. И все още плувам с тях и нямам никакви проблеми. Не е нужно да се дават някакви луди пари за Magic 5 и така нататък, или за тези... То не е VR, ами AR очилата на форм, където докато плуваш виждаш пейс, темпо, време и там всякакви други щурити. Готино и звучи яко, но не е необходимо. Третото нещо, свързано с плуването, е шапка. Аз вече си имам супер яката шапка на Tree Legend. За тренировки е задължително в повечето басейни искат да имате шапка за плуване. На състезанията организаторите в повечето случаи предвиждат шапки в стартовите пакети, защото по изискване е хубаво, даже не е хубаво, мисля, че е направо задължително да се плува с шапка в ярък цвят, с цяло безопасност. Ако някой се затрие в морето или в язовир или там, където ще да плува, да го намерят по-лесно. Това е следващото нещо, което по никакъв начин не е задължително, даже в някои случаи е забранено, но е супер готино. Аз сега плувах за първи път с това чудо и много помага в плуването. Помага, защото... Да, малко. Помага, защото реално е направено от неопрен, в смисъл, това е неопрен. Не потъва във водата. Когато го облечеш това чудо и той те държи нагоре във водата и ти помага да плуваш по-бързо и по-лесно. Или дори да не е по-бързо, просто не се уморяваш толкова докато плуваш. Има някои случаи, както казах, в които това нещо е забранено. Ако температурата на водата е над 24 или 25 градуса, мисля, е забранено да се плува с неопрен от съображение за сигурност, разбира се, за да не прегрееш. Следващото нещо, минаваме на колезденето. И какво ти трябва за колездене? Трябва ти колело. Това е колелото, с което аз се състезавам, с което участвам на триатлони. Не е нищо, ама нищо специално. Купих си го преди 3 години, за 1900 лева беше тогава от Драк, ново. Но супер често го пускат на промоция. В момента мисля, че може да се намери за около 600 до 700 евро. Така че супер базов модел, тежи 9 кг. Единственото нещо, което направих на това колело, беше да сменят педалите и да си сложа аеробаровете. Хубаво е да имаш ТТ колело за 10-15 хиляди евро, но всички казват, че задкормилното устройство е по-важно. Това е нещо, в което още се опитвам аз да се убедя себе си, така че не знам. Те си мисля, че ако си взема едно хубаво ТТ колело, ще съм по-бърз. Между другото, защото казах за педалите, че съм ги сменил, като го поръчах това колело преди 3 години, преди да участвам на първия ми триатлон, аз между другото го взех, защото преди това започнах да тренирам, като се записах за триатлона.
с един стар бегач на 15 на години, който тежеше горе-долу колкото мене, железен, с такива гуми. И го поръчах това колело и той дойде, сглобия го, защото тук беше разглобено, някакви части бяха нахвърляни в кашона. Сглобия го и нямаше педали. И бях супер изненадан как така, нали, пристига колело без педали и оказва се, че всичките колела пристигат без педали и след това човек трябва да си избере сам и да си хареса каквото иска. Аз в момента карам с клипс педали, Shimano Ultegra си взех. Но в началото започнах с това нещо. Обикновени флат педали, с тях участвах и на първи ми триатлон. Идеята ми беше, че няма да си вземам клипс педали, за да не губя време в транзишъна и да мога да изляза по-бързо. Тоест да не се преобувам, и направо с маратонките за бягане да карам колелото и след това директно тръгна да бягам. И защото си говорихме за педали, това са ми обувките, с които карам в момента. Specialized Torch 2, мисля, че се водят. На тия обувки отдолу им се закачат едни такива парчета, които реално се захващат за педала и по-лесно може да се върти. Идеята е, че когато се закачиш за педала, можеш освен да буташ надолу и да дърпаш нагоре, което подпомага предаването на мощността от краката и от цялото тяло към колелото, съответно се движиш по-бързо на теория. Така че това е, с което карам в момента. Отново това са ми първите обувки, все още не съм сменявал. Не съм сменявал и парчетата, защото не ходя много с тях. И така, действаме си. Ако се кара с обикновени такива флат педали, като този, който показах вече, спокойно може да се кара и с обикновени обувки, просто стъпваш върху него и джиткаш. Каската, това май е единственото задължително нещо от екипировката. Няма да те пуснат на нито едно състезание, ако нямаш каска, която ти става и която може да закопчаш. Абсолютно задължително е за колезденето да имаш каска. Очилата мисля, че за състезания не са задължителни, обаче става доста неприятно, като дигнеш 60-70 км и започнеш да не виждаш нищо от вятъра, и защото ти се насълзяват очите и става кофти. Така че карал съм веднъж без очила, не беше приятно, затова всеки път си карам с тези очила. Те отново, между другото, не са нищо специално. Като цена, честно казвам, не си спомням колко струват, но мисля, че бяха нещо от сорта на 50 до 80 лева, така че не е нищо специално. Каската е Abus Game Changer 2, доста удобна, много ми харесва. Преди карах с Giro каска, тя не беше аеро, защото тая се води аеро каска, да съм по-бърз. Другата си беше обикновена шосейна каска. Не, че ми беше неудобна, но тая изглежда по-яко, честно казано. Това чудо, дето се оплело и не мога да го развържа, е колан за състезанията. Пак не е задължително, но е nice to have, да кажем. Защо? Защото тук на това нещо е на тия ластици. Си закачаш номера, стартовия номер, връзваш си го на кръста и забравяш повече за него. Няма да се занимаваш с безопасни игли, да си дупчиш хубавия костюм и да правиш всякакви други магарии. Удобно е, има и място, където можеш да сложиш гелчета, ако искаш, или също такава мека бутилка до 150 мл, тук мисля, че ще се събере. Ако искаш, аз никога не съм си слагал, просто защото си ги носех в костюма, геловете. Това са най-основните неща за колоезденето. За бягането не ти трябва нищо друго, освен обувки. За мен това е най-удобната обувка, която съм пробвал до сега.
ASICS Nova Blast 5 е това. И понеже тези ги пенсионирах преди 2-3 седмици, сега си мисля да си взема Nova Blast 6, която излезе скоро. В момента тичам с On Cloud Monster. Удобни са, малко са по-тежки от тези. За дълги бягания стават, ама интервалите са малко по-кофти с тях. Тия стават за всичко. Много ми хареса тази обувка. Много е готина. А за състезанието ползвах това, защото днеска му се спука карбона на дясната обувка и почна да пляка едно такова неприятно. Но до сега на състезанията тичах с тези. Nike Alpha Fly 3 е това. Тях жена ми ги подари преди няколко години, като почнах да бягам. Защото си мислех, че като си взема обувки с пластина, магически ще стана по-бърз. Не станах. За тренировките. Часовник. Аз ползвам Garmin Forerunner 965. Взех си го втора употреба от Facebook Marketplace и съм супер доволен от този часовник, много ми харесва, но по никакъв начин часовника не е нужно да бъде най-скъпия на пазара или най-хубавия или какво ще да е. Честно казвам, аз на този часовник не му ползвам почти никой от функциите. Ползвам му единствено тренировките там, дето си пускам и това е. Следващото нещо, което е полезно за тренировките, е пулс лентата. Това нещо мери пулса по-добре и по-точно от часовника, защото тук може да се получават някакви разминавания. Първо, защото е на китката, второ, защото използва не са електроди, както е при пулс лентата, ами тук една светлинка мига и по този начин ти мери пулса, което може да бъде малко неточно. Пулс лентата ти помага по-точно да си измериш пулса и съответно да си определиш там зони, къде ще бягаш, къде ще плуваш, къде ще колезлиш и така нататък. Хубаво е и не е чак толкова голямо като инвестиция. Мисля, че 100 евро струва това нещо. Опа! Тренажор. Това нещо е топ. Много ми допада, много ми харесва. Просто защото ми помага супер много с времето. Аз с тия деца и тая работа и всичко останало, не че нямам време да изляза навън, обаче ми е по-трудно. Работя си тук на компютъра, разпъвам тренажора, слагам колелото, карам 1 час и приключвам и се връщам обратно. Много е полезно, но пак в никакъв случай не е задължително. 3 години изкарах само да карам навън. Имах и един механичен тренажор, не смарт, не го препоръчвам в никакъв случай. Следващото нещо, което е полезно за тренировки, пък и не само за тренировки, е компютърче за колелото. Този компютър го взех преди 2 месеца. До сега карах без никакъв компютър, гледах си на часовника. Това нещо помага да не се налага постоянно да се въртиш и да се чудиш на колелото как да си погледнеш часовника, защото като караше пред теб и реално можеш да го видиш по всяко време. И последното нещо, което съм си записал, това е ватметър. Или измервател на ватовете за колелото. Има различни видове. Има на педалите, има на курбелите, има на... даже не знам какви други има. Но все още не съм стигнал този ватметър. Надявам се скоро да си взема, но най-вероятно няма да го ползвам за Италия. Ще видим. Ще си карам по усет и по пулс. Което между другото не е лошо, защото е хубаво човек да може да си усеща тялото и да знае какво прави. Ватметър ще си взема, защото смятам, че е полезен. Смятам, че има за какво се използва, но ако целта ти е просто да завършиш, не ти трябва. На мен вече целта от следващата година малко ми се променя, няма да ми бъде само да завърша. Така че ще ми трябва. Вече споменах за аеробаровете. Това е между другото може би една от инвестициите, които са най-смислени за шосеен велосипед, за Ironman дистанция. За средна и олимпийска, те даже на олимпийските са забранени, мисля. Но за средна дистанция той зависи колко изкачвания има. Обаче за цял Ironman мисля, че върши работа, защото тялото, човека създава най-голямото съпротивление на колелото. Си взема колело, което тежи 6 кг,
пак аз съм най-големия проблем, нали? Това няма да ми спести толкова време. Така че аеродинамиката е важна на колелото. Това беше. Това са основните неща, които ти трябват, за да участваш и да завършиш триатлон. В никакъв случай това не е пълен списък, даже това са най-базовите и основните неща. Затова някъде, не знам, ей тук, ще се опитам да линкна видео, в което може да видиш абсолютно всичко, което би ти било необходимо като екипировка за триатлон.